Но съм се настроила естетически. Значи завесата се отваря, а той ми краде чантата! Директора! Директора! Какво става тук? Защо стоите на сцената? Този краде поверение вечерта. Краде? Да. Измъкна ми шантата в културен институт. Как не ви е срам? Как не ви е срам? Тук ли намерите, а? Малко ли кина има? Окна тревата! А вие какво? След като откраднете, излизате да се поклоните, а? Очаквате да ви изкарат на бис? Очаквате да ви изкарат на сцената! И мога ли да знаем защо? О, защото ми омръзна да говоря с ватмана! Ден, два, три! Година, година, не те с ватмана говоря! Сега се прави на лук. Стар номер! И остатък от миналото! Очакайте сега, какъв ватман намисляте тука? Аз забранявам да си говоря за ватмани в поверения ми театър! А защо крадете? Защо ми трябва сцена? Защото исках да говоря с хората! С кои хора? С тези! С моите съвременици! Крадецът няма съвременици! Ти, като си ми съвременник, защо ми крадеш чантата? Нали сме съвременници? Защото ми омръзна да говоря с ватмана! А защо говориш с ватмана? Защото е забранено! Не се прави, бе! Не се прави! Нали сте виждали във всички трамваи има табелка, на която пише? Говорението с ватмана е забранено! Това е факт! Пише! Обаче ще ти омръзва да говориш с ватмана и сега лечи да си качиш да поговориш с съвременици. А какво да правя, бе? Какво да правя? Моите възможности са малки. Аз не мога да продавам държавни служби. Аз не мога да раздам 100 декара гора. И по този начин да уредя фамилията си до девето коляно. Но и аз съм човек. И аз искам да направя нещо, което е забранено от закона, за да мога да гледам децата си в очите. А, и какво направи, а? Минах на червена светлина. Ей, дегенера! Но ме глубиха! Глубиха ме! Моментално ме глубиха! Пратиха ме в неделно училище. Жигосаха ме в квартала. Покачиха снимката ми в училището, където учат децата ми. От тогава... Тогава все е сватна да говоря. Точно под табелката, на която пише, че говоренето сватна е забранено. Хем е забранено. Хем е напълно безопасно. Което е по-важно, напълно в моите възможности. Обаче ще омръзна да говори с ватмана и сега лечи тук да говори с съвременниците, а? Аз за това откраднах. Аз съм много любопитен какво ще им кажеш. Да почваме. Да. Уважаеми съвременици, признавам, аз не съм открил пеницилина. Аз съм съвсем обикновен човек, но имам проблем. Аз не зная какво да говоря на децата си. Когато аз бях малко момче, на село още говориха и помниха през 4 поколения как Митю Белия откраднал 3 мамула. През турско още ги откраднал! Но внуците му и правнуците му не смееха да погледнат хората в очите. Той беше бялата врана на рода си и на околията. Момите от неговия род даваха двойна и тройна сестра. И пак никой не ги искаше. А днес, аз съм бялата врана на квартала. Защото живея от едната заплата. Защото дюшека ми е пълен с парцали, а не с хилядарки. Защото около мене вакуум, приятелите ми ме напуснаха. Защото не съм лежал в затвора и в гаража ми няма 2 коли. Да не говорим, че аз даже и гараж нямам. Нямам скандали с жени. Аз не съм се напивал и като хората и не съм трошил прозорците на половината блок. И в резултат на всичко това, кварталната общественост ме сочи с пръсти страни от мене като чума. Ето как се обърнаха нещата, уважаеми съвременици. Но ако мене, кучетата ме яли, то кажете ми, какво да говоря на децата си? Когато в учебника пише едно, във вестниците пише друго, а живота става трето и четвърто. Ето, малкият ми син,
Малкият ми си не иска да говоря на лекар, уши и очи. Казвам му, няма такъв лекар. Има лекар, уши, нос, гърло. Не, казва, искам лекар, уши, очи, защото едно чувам, а съвсем друго виждам. Как? Детето си мисли, че той е болно. Къде да му намеря такъв лекар, уважаеми съвременици? Ето, това ми е проблемът. И ще съм ви много благодарен, ако ми помогнете да го реша. Здрави съвременици! Слушайте, това тук е театър! Че да не мислам, той да има проблеми. И аз имам! Ма сега, тук театър ли ще правим, ли ще поставяме проблеми, а? Къде той може да говори със своите съвременици, аз да не мога? Той има проблеми, а ние нямаме, така ли? Ма слушайте, това е театър. Ако всеки, който има проблем, се качи и започне да си го казва, къде ще му излезе края, а? Знам, клас, вашия театър, непрекъснато средновекови и принцове и то. С неспециалисти за театър! Ние наши принцове, ми ще гледаме чужди! С неспециалисти за театър, аз не говоря! Ние сега имаме достатъчно и тук в театъра. Айде, напуснете! Запуснете! Защо ми дадете да кажа? Ако не беше тя, аз не знам, все пак тя ми помогна. И Вазов казва същото. Какво казва Вазов? Само равните стимули, като няма поето награда, вдъхновение честне, фантазия отпада. А тя да не е поет. Метеоролог съм. Ми виждате ли метеоролог? Какво вдъхновение, каква награда? Къде е тоя сняг, бе? Къде е тоя сняг, бе? Само дето ми, моля ви! Абе, спрете го, бе, си ли за това, бе! Само дето ми, моля ви! Две може. Еднострични. Съвременици. По-кратко. Добре. По-кратко. Добре! Вие нас на маймуни ни обърнахте. И вас. Метеоролозите! И така кажете, какво въобщавате? Вие нас, метеоролозите, на маймуни не обърнахте. Ние предсказваме времето, определяме климата. Сега навсякъде за климат се говори. Обаче какъв климат? Никакъв климат, пълно объркване и ненаучност. Ма какво пак обобщавате? Поетите не обобщават, метеоролозите обобщават. Кажете го кратко и ясно. Добре. Много вятър правите, съвременици мои. Много вятър. Оформим ние баричните полета, анализираме спътниковите снимки, дадем научно обоснована прогноза и изведнъж ни в клин, ни в река в на страната се появява вятър. На цели европейски континент тихо, а на страната вятър. Ненаучен, неплогичен, небазиран на нищо вятър. Този прави вятър на онзи, втория на третия, третия на четвъртия, едни вихрени талази заливат отделни райони. И цялата прогноза отива по дяволите. Това вече не е професия. Какъв климат са временици мои? За смях станахме! Вече не знаем какво да правим! Так, никакви проблеми повече! Това тук да не е конкурент на метеоролозите! Айде, напуснете ги! Знаете ли какво казва Вазов? Не знам и не желая да знам. Какво ви е казал Вазов, си е лично ваш проблем! Напуснете! Нали има гласност? Вие? Защо ни запушват кръстата? Значи, гласност не значи който има проблем да се качи на сцената и да си го каже напуснете! Но ние също имаме проблеми! Не честно! И ни могат, други не могат, така ли? Нима човек трябва да открадне, за да се качи на сцената! Вие сега искате и аз да имам проблеми, така ли? Аз вече ги имам. Да, директора Стефанов слуша, да. Не, никаква бъркотия, не. Да, ще ръководим, да. Не управляем, не. Аз сега вее друг вятър. Да, дочуване, да. Моля ви, ето, кажете си проблема, заповядайте, за нас ще бъде удоволствие. Съвременици, ученици мои! Чакайте сега, какви ученици? Аз цял живот пиша учебници! Аз
Доктор съм на задачи по математика. На унези са басейните. Нали се сещате? Един басейн се пълни през една тръба за 2 часа. Вие не сте тази жена, бе! Знаете ли, че вие бяха най-псуваната жена в нашата жена? Мога ли да продължа? Заповядайте. Съвременици, ученици мои, ако мислите, че за 30 години съм ви дала нещо, макар и малко, помогнете ми и вие. Намерете ми пропуск за басейн. За какъв басейн? За плувен басейн, как за какъв? За плувен. Това не е проблема. Не, проблема е в друго. Когато започвах преди 30 години, цяла България имаше един единствен басейн. Централна баня. Но той се пълнише и празнише през тръби. Поколения след поколения решаваха задачите за басейните, докато преди 2 месеца един четвъртокласник ми заяви, че това е невъзможно. Кое? Записвай. И защо? Един басейн, който събира 600 хектолитра вода, да се пълни през една тръба за 2 часа, а да се празни през 2 тръби за половината от синуса на котангенса на числото Пи, повдигнато на квадрат. Значи, аз също мисля, че това е невъзможно. На същата задача мен ми скъсаха на матурата. Теоретично всичко е вярно. Няма грешка. Но ученикът каза, че сегашните басейни се пълнят по друга система. А ти реши задачата, му казах. А как се пълнят и празнят е друг въпрос. На което той отвърна, че задачата на училището е преди всичко да подпомага практиката. И ако не съм чела най-новите документи по този въпрос, не било зле да ги изуча. Ето как скипнах и му казах, че нашата цел на тази възраст не е да пълним и празним басейни, а да се научим чисто теоретично да решаваме задачи. На което той каза, че чисто теоретично можем да изчислим и колко ангели могат да кацат на върха на една игла. Но с какво това ще помогне да надминем Япония в следващите 15 години? Ние не бяхме толкова умни. Като не знаехме нещо, си отнасяхме двойката и толкова. И аз щях да му я пиша, каква двойка щях да му завъртя. Ама директора каза, че не е зле да изуча един съвременен басейн, да преустроим малко математиката. Сега насякъде ставало перестройка. Но, за да се преустрои математиката, трябва да се преустроят тези басейни. За да се преустроят тези басейни, трябва да се преустрои топлофикация. За да се преустрои топлофикация, трябва да се преустрои металургията. За да се преустрои металургията, трябва да се преустрои енергетиката. За да се преустрои енергетиката, трябва да се преустрои търговията. Да преустрои. Скъпи мои съвременници, аз как да ви кажа, моят проблем е, че много ходя на театър. Аз от малка ходя и всичко съм гледала. Аз за това си останах и неумъжена. Сега стоя сама вкъщи, плача. И наближи ли 7, ставам и отивам на театър. Така, живея съвременици мои. Денем ходя из града и търся, а вечер идвам на театър. И така си разбих живот. Защото сцената е претъпкана с красиви хора, с големи страсти, високи, при
Аз не мога да откъсна очи от тях, съвременници мои. А като тръгна сутринта из улиците да ги търсим, аз не мога да намеря ни един. Аз и половин не мога да намеря, съвременници мои. Не, че не ги търсим. Навсякъде ги търсим. По трамвай, автобуси, по учреждения, къщи. Ама толкова красиви няма никъде. Къде са те, съвременици мои? Кажете ми, къде са? Може би минават по някакви специални подлези. По някакви неизвестни на мен улички или кюшета. Може би вие знаете някое специално място, където се събират те, хората, които гледаме вечер в театър. Не. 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 Не, не. Не може так и няма. Не. Нали? Нали изкуството е отражение на живота? Значи те са някъде тук. Редом. Само че аз не мога да ги открия. Помогнете ми, съвременници мои. Кажете ми, къде си? Защото остарявам. Животът ми си отива, аз не искам да живея се сама в къща. Неумъжена съвременници мои. Съжалявам. Този проблем ние не можем. Някакви други проблеми, ако има? Няма. Добре, начало! Айде, стига вече елементарни разсъждения! Стига вече с това масов курс!
подтекст. Трябва да си го учили в отделенията още. Под какво е? Не знам. Искам да ти кажа, че аз съм от Белиска. Там! Вълци няма. И какво като няма? Такова! А тук е ни подалка. И не ни казват истината. Коя е истина? Коя? Сега която да няма в той, ще има една истина. И тъчех пред тени също няма в Белиска. Вие сте абсолютен примитив. Не си. Нещо друго да имаш да ми кажа. Вие нямате дори екзистенц минимум. Може и да го нямам. Но ще ти повторя, че Белискър такива кретени няма и такива простити също няма. И вълци няма! Вие не знаете, че изкуството е не е само отражение на живота. Както е казал Шагал, ако няма нещо иреално в изкуството, тогава то не е реално. Слушко, кажи на твоя Шпагал, Мангал, Шагал, там паял. Господи, да дойдам Белискър да си говори. Шагал? Да. Белискър? Да. Господи! Кво, господи, а? Кво, господи? Аз идвам от Белискър да гледам театър. Те ми изобразяват Белискър. И то за 10 лева! Къде го има това, бе? Ей, да те дават така, бе! Стигам те ни правили на идиот! Никато сме в Белискър, да не би да сте идеални, а? Господи, никато не ви харесва, си излезте! И ще изляза! Излезте! Няма да стоя да ги гледам как се мъчат да запалят цигара! Толкова чисто! Съсипах те, това държава, бе! Продължавам! Дали е близо? Белиска! Дали е близо? Белиска! Дали е близо? Белиска! Че не мога, в автобус не ще накараме. Обаче, дай на газ! И сме тук! Ей, пристигнахме! Ех, майка му стара! Полицайско, вика. Не може увика с автобус за 50 човека! Да се влог по 70. 80 му вика, мазва. Да се повече там, да мълчали. Ба, язвам и там, да ги намалим. Ей, врата ми слезе, но... Кристина, ще наваксаме, бе. Диска, отпочва ли майко малко, а? Ей, какво те случва, бе? Спаден. Ей, сутенъка. Ай, заедно той са, какво ли да си са? Човече. Да? Вие хво?
повечето. Обе, от кенечето заправи. Човече, питам, вие кой сте? Ай, кой бе? Кумът бе! Вие колко готни са тъната, бе! Сите изгядвали като маргарита! Но какъв маргарит, бе? Какъв кул, бе? Какъв е нъркъв ръкадата на Асо, бе? Абе, къде са тъната, като... Малко, малко пъти сега. Но какъв сватанак сега тук? Е, как бе, сватанака на Цончито, бе? Дай че ще са жени тук! Ти ме спитам! Ето Цончито, виж го! Въртали адреса, тук няма никаква сватба! Това е върчетта схема. Това бе кофта е. Браво! Сиваш надолу в дясното, оп! Значи си там, айде! Ма не, това е унгарския ресторант от среща! Ние там бягаме, там на нижева работа, двама, трима, прочета, сиваш на някакви цигуки. Тук е! Точно толкова, като гледаме. О, родата! Точно тъжно, ти сме човек! Ние толкова сме тели. Това тук е театър, не ви ли прави впечатление? Не прави ли впечатление, колкото театър, бе! Няма ли си мозка да разък камери с преката? Ама в театър е невъзможно да стане сватба! Що? Защото ти какво? Не познаваш патанак. Е, ако трябва и народното събрание ще неме, и това ще има сватба. Ето ми е това част, да ми не сега за сватбата е точно. Този хубав тя. Ма няма какво да питам, аз знам, напуснете! Как ще напуснем, бе, дечава? Не ми моли ти нас, бе! И ти лица хвалиш, бе! Ти ти бе, какво оплашиш? Ма няма какво да питам, аз знам, аз тук на сцената отдавна трябва, че не е започвал спектакъл, хората ще се разотидат! Не може да стои празно! Празно ли? Боже! Павечо! Това не съм ти добавил, бе, фолклорен ансамбъл! Ти ли кута, бе? Абе, цял свят не слиша, да е ти насърна на ръките! Thank you.
истината на нашия род. Опората. Бай, Слънчо. Ма какво като е сега истината на нашия род? Защо стои на трона? И защо се облича по този начин? Защо стои на сцената? Ми тук е по-спокойно, бе. Там долу на народ. Ма те са разграбили целия гардероб. Кой ги правиш, бе, народ? Една. Пътнаха из театъра, нападнаха гардероба и всеки на лицето и детно душа сака. Къд децата са. Кому интересна работа, ще знаеш? Абе, всеки гледа да закопа корона. Иначе пишат, произхождано, бедно, прогресивно семейство и прочее. Абе да беше ги видял. Хванали се за короната, не я пущат. Бай Йовчо, гледа го. И той произхождал прогресивно семейство, и той. Хванал се и държи. Пусни ли към, бе? Пусна, нали си прогресивен? Аха, че пусна, вика. Има по-прогресивни те да пуснат. Голям цирк. Накрая какво? Да има мир, взех аз. Така де, ама ти кажа, директоре, малко царе играй ти бе. Малко и ти ни слабото място. Я виж киното бе, напълни се царе. Бък тук какво? Една корона, за кой по-напред? Да, само оставай да ми казвате какво да играем. Кара да нас тук? Да. Той човек не се вижда малко и досвам. А вие питахте ли дали са дали театър за сватбата на Слънчето? Питахме. И какво? И никой нищо не ти казва. А всеки вика, питай по-нагоре. Нагоре, нагоре, то му свърши кислорода. И какво? Еми, който на него толкова кислорода. Затова той е толкова притеснен. Защото виж, така ми иначе... Е, кара! Супрай хората не станахме за смерне! Зали да пият като хоре марване! Изпълна облекли са като за загонезни! Театъра пърна с графови графини! То бива консуматори, ама такова че... Кво ми трябваше? Кво ми трябва да тръгва за стес? Кукушка ми нафта джии, бе! Може ли толкова с диво, бе? Не може го измислиш по-диво! Ти чо, иди така, бе, рода сме, бе! Хоре, бе, с тебе не съм рода, бе! Консуматор с консуматорите, пирушинен цар, 20 хиляди пилета гледа в задния си двор, 4 хиляди лечка само от яйца на седмица. Какво е? Как бе? Как ми се усети? Как ми се усети да купиш една книга бе? Как ми помисля за нещо духовно бе? Събира, трупа, къщата му пълна, главата му празна. Къде отиваме, бай Слънчо? Печо, спри се малко бе. Ма той е... Сменен бе, в родилното е сменен бе. Тъпка с пари, тъпка на ние. Духовните водачи на нацията. Стоим без пукнат леп. Къде отиваме бе, бай Слънчо? Абе, бай Слънчо, кажи му бе. Кажи му, иначе ще го фрацка, кажи му. Що бе, като ми е така ли бе, а? Не е верно бе? А, сега ще ми кажа, че давах нито сигурно и те хора на тях, а? Може ли такова нещо тук, сред толкова народ? Такива приказки говорят ли за ле? И тези от стопанската и те ходят на театър? Ма не е ли верно, бе? А, не е ли верно? Кажи се. Абе, я... Донесете пръчките. И като кажеш истината е веднага, пръчки. А, бой с пръчки, боление ми, грабят не разрешава. Ти не съм си. Печо. Ела така. Това е Слънчо. Печо. Ще пия. Йовчо, аз сега ти я ще пи. Печо, ще пи ги. Чупи ги ти каза, бе! Е, не мога. Йовчо, чупи ги ти. Не мога. И защо? Щото са много. Не са много, а са единни. И тъй нашия род трябва да бъдем единни. Иначе не чупят един по един. Аз ще елате тук. Елате, целунайте са. Целунайте са, бе! А, така ли искам? Спокени единни! Йовчо, айде! А, виждаш ли? Голям род сме ние, а? Ей! Не се издържа, бе! Не се издържа вече, бе!
Какво се е случило? Какво се е случило? Нищо не се е случило. И нищо няма да се случи. Стоим си запънали до гуша в пирошината и чакаме нещо да се случи. Онзи ден, например, чета във вестника. Пак обиколили земното кълбо. Самотен мореплавател. Сам. С една плътнофонка. Но какво доказва? Величието на човешкия дух. А аз, Йовчо, като го гледаш той, какво ти доказва? Ние гледаме пилета! Ми, вие нали не гледате пилета? Защо не го обиколите? Да ти кажа ли защо? Да. А? Да ти кажа ли? Да се ти кажа. Аз всеки ден съм на работа. Ти как си представяш? Отивам аз при началника и му казвам. Аз тръгвам да обиколя земното кълбо. Е, че нали първото нещо, което ще направи след като ми премери температурата, е да ме попита, по каква линия? И аз какво ще му кажа? По частна за величието на човешкия дух. Е, че нали изгарям права в кабинета, бе, и там до фикуса. Мене кодекса ми дава 2 месеца. Два. Един платен и един безплатен. Ама ли ти да обикаляш света за 2 месеца, а? Един от които безплатен. Не, не, аз не мога, на мен на лодка ми става лошо. Печо! Аз прицеме! Прицеме, мозде! Но, да речем. Напусна аз работа. Ей така, напусна я. За величието на човешкия дух. Стара децата си гладни. И какво мислиш, че ще се случи, а? Какво? Е, то няма да има плътноходка, бе. Ти да не мислиш, че плътноходки има, е така под път и над път. Плътноходките са разходят разни. Обаче, ако се намери плътноход, то той ще е развален. Ти и ще има нужда от ремонт. А ти знаеш ли как стават ремонтите у нас, а? О, знам нашия театър от кога чака. Е, но, тръгна. Не, ще ми трябва и карта на океана. С всичките му там пасати, мусони, разните му там голфстрими. Еми, че това карта няма да има. Или ако има, тя ще е сгрешена. И ще има се лута между огнена земя, Папуа и Нова Гвинея, докато не ме издат акулите или човекояците, или дивите зърве. Все нещо ще ме изяде, знам си аз. А ти тръгни при такова положение. Печо! Печо! Печо, бе! Е, ако до половин час ми почнах, без мене да знаеш! Ето! Интелектуалец ми бил, бе! Господин директор, това ли ще гледаме сега? Те си ли примичили? Защо не започва пиесата? Ние сме дошли тук да гледаме театър! Ама моля ви се, виждате, ситуацията е малко сложна! Не виждам какво ма толкова сложното! Изхвърляте ги тези, продължавате спектакъла! Стига вече простоти! Стига вече балканщини! Къде е тук животът на човешкия дух? Сега сме краят на 20 век! А ние ли сме простоти, бе? Ние ли сме балканщини, а? Значи народът ги облича и ни храни сме простоти, като ги скараме чушки и домати на пазар! Не сме простоти! Ама сега като дойдем в театъра, сме простоти! Така ли? Ще прекратите ли най-после с тази просташчина? Да! Аз от не влизай в пререкания! Моля ви се, влезте ли в положението? Няма да влязам! 30 години все едно и също правя. Влизам някой в положението! Защо сега някой не влезе в моето положение? Е как да влезе в твоето положение? И аз ще подели това си, но... Брат Расов, защо влизаш в пререкание с публиката? Хората са прави, те са дошли тук да гледат театър. Чакай, бе, Чалга, виж и тя обижа народа, бе. Те, бе, ако някой те нарече кич, ти как се почувстваш? Това нещо прегощи ли се, а? Ей, карате на сцената! Защо спориш от сцената? Ми ние си имаме достатъчно артисти и не сме опрели до теб. Халтураджи! Това не е добре, знаеш, като как че не е добре, е угладняк. Е нещо да проведим гастричето. Минчо! Минчо, да не си еш усгапваме. Минчо! Минчо!
Валутата!
валута? Ма ти валута ли взимаш, а? И кое колко е, че става 7 долара и 15 цента? На бак? 62 долара? На бабич 40 долара, 85 цента. 7 долара и 15 цента. Значи ти в долари взимаш, така ли? Ако имаш лири, добива. А, искаш да кажеш валута, а? Валута, баби, валута. Ми че как-то е валута? Материалите, баби. Материалите в нос. Боб, кафе, все е валута. И на куртка дич. Е, боб, кафе. Елка, нали си имаш? А? Елка имам, боб нямам. Е, ми бабо, всеки няма по нещо. Аз, например, нямам валута. Е, като нямаш, няма ти гледам. Е, бабо, бабо, значи и ти валутен план гониш, а? Какъв е живота, бади? Ало? Да, да. Директорът Степанов слуша, да. Валутни афери? Суеверия? А, не, не, не. Няма, няма. А, да не се притеснявам повече. А, уволнен съм. А, по взаимно съгласие. Да, добре. Да. До чуване, да. Слушай, началник, никой не се обажда. Аз не съм началник, уволниха ме. А, бре, как така? Телеграфически не? Да, бе, по телефона. А, и тогава аз отивам да търся на нови, защото та работа не може да продължа така. Е, майка му, стара. Значи, 52 долара за едно гледане, а? Ми че то аз като директор на театъра получавах много по-малко. Бабо, я да вземе аз да опитам да гледам на теб, а? Бива ли? Опитай, бари, опитай. И да не стане, пак опитай. Както казва Петко Славейко. Дай сега. Да. Значи, сега тук, по линията на живота, аз виждам, че ти си на 66 години. А, бърга, бъди, но толкова бях кога кока-колата беше алкохол. Ма какъв алкохол? Ничего, ракия, ти не пиша във повестниците, пък всеки ден да правиха лимонада. Е, бабо, ми аз това не го помня, обаче ти много младееш, а? Излъгаме, дай пак ръката. Дай сега аз тук виждам, че мъжът ти е с 5 години по-стар от теб. Ти че ми гледаш безплатно, баби, ще умря. Умряваш, че кога петълзи ти бяха опадят и буржуаят влияние, пък стига за процедалир. Бабо, ти много странно ли тоболение имаш? Не. Слушай, църковните празници ги отмених, сборовете също. И ние как да смятаме времето, тъй се го смятаме. Ааа, ми значи така се го смятате, а? Тъй. Единият ми син са ожени, кога бяха забранили мъжици на панталоните. Другият ми син са ожени, кога беше забранено за ходите с мъжици. Първият ми внук са роди, кога беше забранена кибернетиката. Втория, кога беше забранена генетиката. Ма ти много помниш, бабо Киро. Много помня, кой не ми е минало през главата? Отисни панталони съм правила широки от широки тесни, от бобе съм правила калпак и от калпак бомбе. От брадати съм правила кюсета брадати. Ти си цял факир, бабо Киро! Най-трудно ми беше с Пенчо Славейко. Че какво с Пенчо Славейко? Първо го имаше. Поет, писател, кандидат за Нобелова награда. 120 души те бяха на брой. Е, така? Пенчо Славейко! Да, и после? После го закрива. Е, защо? Закрива го и толкова, казвам ти някой. Ама как те го закриха? А тъй, закрива го, после го открива. Открива го и го закриват като министерство. Бабо Кирило. Да. Да. Аз съм, да. Да, ще ръководим, да. Не, сред народа не се ширят никакви антинародни слухове, не. Не, народът иска повече смях. Да, разбирам, до чуване, да. Пак ли го закри?
Кого? Пенчо Славейков! Слушай, Слабо Керо, нито ти си ми казала нещо, нито аз съм те чул. Айде, дигай си волната и са здраве. Народът иска повече смях, не иска Пенчо Славейков. Ти бе народът ли ти се обади по телефона? Бабо Керо, взимай си волната и отивай. Със здраве! Със здраве, баби! Макар че до такова здраве, жива болест и много здраве на народа от мене, ако ти се обади отново. Тъмнина, започвам. Само секретарката. Те сега затова доведох до тук да питам артист ли е или не артист. Еми аз не ги познавам всичките, но този не е от нашия театър, не. Абе как ти кажа, ей, гледам отзад такова лъка, яде, пие и не се напива. Обаче, като удари второто кило ракия и окото му не мигна, викам си, ей, той ще вземе до стай слабата ми спие. И това си викам, ей ти сигурно, че е народен, нали, артист. Защото при вас в театъра артистите това има работа, да ядат и да пият. И докато си викам това, той дори и четвъртия. Свикам Каратанасов, той и народен ден пак не мога да изпия толкова. И затова само доверя да питам, артист ли не е артист? В един момент той обърна петлията. Не думай, обърна го и окото му не мигна. Каратанасов! Да! Каратанасов, този ще е от народния театър. И в този момент виждам, че са три. Кои са три? Очите ми. А как те? Е брой ги. Едно, две, три. Верно е. Обаче и трите какво? Не трепват. И затова викам, аз ще само го покажа на началника, защото ние такъв с три очи нямаме. Вие, да не ви нещо при вас в театъра да имате, нали, такъв артист, все пак са нови форми, нови търсения, изкуство е, не е шега работа и затова. Ми няма, ние в нашия театър с три очи нямаме. А, тогава работа е друга. Тогава ще взема да го поразпитам, хаджаба, откъде е и какво прави на нашата сватба. Така, абе, Кадаш! А! Ти откъде си, бе? Ипсилон бета 17. Това къде е, бе? А, не, не, това е номер на блок.
Какъв мога да го обе? Това да не е някой такова селище с затихващи функции, Равачал? Третият пръстен на Сатурн, трета орбита. Орбита! Орбита! А, орбита! Тежки орбита! Теорици, бе! Звезда Алфа със звездие Кентавър. Звъни баба, то пожар, какво ще знаеш? Абе, не бъде ли си във вашето околие, казал да си варите ракия, бе? Ти идваш на нашата сватба да се наливаш, бе? Чуваш ли, бе? Ние нямаме околие. Е, сега ще кажете, че е сгромен. Нямаме. И на том страница не карат още, бе? Кратач. Да? Ти нищо ли не разбираш, бе? Абе, разбирам, бе. Разбирам, а то се прави, но виждаш ли? Карата на суп! Да! Това е извънземно! Е, какво, какъв е извънземно? Извънземно! От Сатурн! Е, да, погледни му очите! Проил съм ти, бе, виж, едно, две, три! Да, извънземно! Ама, какво прави на слабата с очито извънземно? Не сме къде извънземно, бе! Той сигурно е дошъл тук да установи контакт. Е като си стрикал как той да чепи. Карата на сол! Карата на сол! Да, бе, разбираш ли, че това е голяма работа, бе! Е, карата не е голяма работа, бе! 5 кила, бе! 5 кила! Още бързо. Карата на сол! Да! Карата на сол, стига се с тая ракия. Дай сега ние да установим контакт. Вие отдавна ли сте на нашата планета? А? Зама пара периода. Това на колко се равнява? А? На 27 сектрални квантови синуса. Синуспозани са? О, ясно, да. А вие къде? Кацнахте! На 2 км от Павликени. А! Край ханчето! Знаеш ли това, че кем бе прави там е да ми ги тваеш ханче? Ели! Карата на суп! Да! Карата на суп, премисли малко какво говориш! Тук си имаме работа с чужда цивилизация. Да. Ще станем за смях на цялата галактика. Предполагам, вие сте дошли тук да се запознаете с нашата цивилизация? Пълни данни, спектрален анализ, гео и биоразрез, административно деление. Трябваше да изпратя пълен отчет на Ипсилон Бета. И кво? Пълен провал. Айде думай, бе! До сега съм проучвал 4 галактики и няколко мъглявини, но за първи път нищо не мога да схвана. Това е свръх моите възможности. Ето, завалията ме, завал... Това не е добре, бе, началник! Поредливо е! А какво не може да разберете? Нищо, разбирате ли? Абсолютно нищо. Дори най-елементарното, което всяко дете на Ипсилон би разбрало още на втория ден. Но на друго място не тука. Ей, завалията. Няма ли шумерка, да ще се оправиш, бе? Ще се оправиш спокойно, бе! Ей! Най-елементарното. Обществено-икономическия строй, в който сте сега. Ми, че то това го пише във всяка читанка. Пише го, обаче на практика какво се получава? Какво? Месарят получава банани, защото дава на продавача в плод и зеленчук месо, нали? Да. Продаваш в магазина телевизор, срещу което ти поправят колата в сервиза, нали? Да. Точно така, да. Място в жилищна кооперация получаваш срещу място в университета. Да. Ми аз не виждам нищо неясно тук. Ами, по всички правила на политико-икономията, това е феодализъм, затворено стоково стопанство. Аз на тебе братва, ти на мене жито, аз на тебе овца, ти на мене сол. Аркадажо, не се предсявай, не се предсявай! Ако ти трябва там за някакво отчетност, пиши, бе, пиши, че сме в комунизма, бе. И ти добре, и ние добре, какво му плащаш? Ей, за отчетите, бе! Абе, за отчетите, мене питай, бе! Неспособен съм да проникна друг разум, друга логика.
Едно дърво расте 200 години, те го събарят за 2 минути. Живеят от кислорода, а ежечасно го унищожават в колосални количества. Секат гори, за да правят хартия, на която да пишат не се чете горите. Не, това е друга спирала на мисленето. Това е обърхара познанието. Аз съм неспособен. Завалията, завалията, още като ми каза, че не ме те изгрел. Разбрах, че много се закъсвам. Няма нищо, Аркадаш. Се оправиш, няма страшно. Не мога да схвана. За това се и пробих. Одя по сапи. Я и се чудя какво да кажа на Ипсилон. Ти си вапорът, а питаш ли и нас дето сме цял живот? Те ми питам. И правилно правиш. Искам само да опитам този... По какъв начин се яви на слабата на Цончето? А? Атанасов? Да! Атанасов, да! Не задавай ни дискретни въпроси! Що да не задавам ни дискретни въпроси? А? Атанасов, Атанасов, ние ще станем за смях на цялата цивилизация! Виж, само едно не съмнява. Само викай да не съмнява нещо. Е, извънземно ли? Извънземно е, стрилчи. Е, стрилчи! Кво прави на слабата на Цончето с стрилчи, дора? Питам аз, а? А? И... Питай го! Питай го! Питай мен! Слушай, Аркадаш, по какъв начин се озова на сватбата на Цончето? А? Атанасов! Да. Атанасов, казах ти да премислиш въпросите си! Да чу ме премисли! Нека да кажа! Ако мъж, нека си кажа! А? Кажи си, бе! Кажи си, бе! Виж, бе! Гледам го, гледам отзад в кълба лъка, бе. Гледа, бе, гледа така, пие, стрилчи, гледа към вратата, бе. Погледни, бе, чака някой. Признай си, бе, признай си! Вярно ли? Вярно е. Кажи си, бе, признай си, да ти олекна, бе. Влюбен съм в Цонка. Мале! Нищо не мога да правя, не мога да спя, не мога да ям, не отговарям на сигналите на Ипсилон. Обаче, баща и не ми я даде. Ма ти я искали? Исках я. А той? Една дъщеря имал и щял да я ожени за извънзофиянец. Пак аз като съм имал дъщеря да си я оженя за извънземно. Какво? А не ставаш ме за смях на цялата галактика! И какво? А? Ти да не си дошъл да ни кажеш Богът от Сабът, а? Исках да я видя за последен път. Слушай, ей, Аркадаш, слушай само. Виж, аз съм гумата, аз съм. Значи ти, ако си решил да ме правиш за резин, ще ми станеш само на извънземни, ясно ли ти, бе? Е! При нас кражбата е непозната. А, не сте се доразвели толкова! Нищо! Що е, бе? Пред вас е! Краката на... Да, какво краката на сух? Ей, само ме съмнява. След време да не почнем да се раждат там едни такива малички, зелени с по три очи. А? Ей, вие... Цонка, да не сте опрескали, а? Моля ви се, аз съм посветен, седма степен. Абе, как посветен, на посветен, бе? Аз да те питам много време, бе, ей! Защото цар е далеко после извънземно, още по-висок. Ами имаш вкус, бе. Цонка, а? Посветен, не посветен. Ева, това са да проведеме нашето запознанство, това да си пинеме, да хакнеме, е така да се случи, пешавка. Айде, може! Кой се обажда? А?
Извънземно. Третия пръстен на Сатурн, трета орбита. Добър ден, аз съм Цонка. Съпъня ми да ги съм пяло, не. Днес защото се женя. Той карата нас обика. Няма. Няма любов. Стига с тия глупости. Толкова било, толкова хубаво в Корикома ще ли да го продават? Моля, какво е Кориком? Магазин. Да, продават, той дед го няма. Как го продават, като го няма? Не, то другаде го няма. Ама там го има. Работата е там, че не може с наши, само с чужди. Да, нашите купуват с чужди. Не, не стават чужди. Те са наши. О, не можете да ме разберете. Ето, Чичо Йовчо. Той е наш, ама и пачури. Щото гледа пилета. Нали разбирате? Той може да ходи там. Да, аз съм Йовчо. С пилците. Не, аз 20 хиляди съм, но аз не ям. Не ги ям, аз пилешко не ям. Какво? Нещо не се чува. Аз с показалица междувезието. Да, сега чувам. Да. Значи смятам още утре да подаря пилците на държавата и да се запиша да уча задочно, защото усещам, че не би достигало образованието. И още, с парите, дето ги имам, ще построя нов детски дом. И другия път, като дойдете, няма да можете да ми познаете. Вие не го слушайте, Печо, какво казва. Да, аз съм Печо. Защо така ли? Знае ли човек? Ха да завършиш училище, ха войни клъб, ха после се жени, ха деца, ха лозе. Обаче вече тръгвам. Когато се издигнете там, горе, във високото, ще ме видите в океана. Видите ли, малка бяла точка. Да знаете, аз съм Печо. И що чека Ратанасов не вярва? Ратанасов? Да, аз съм. И как да вярвам? То на човек вяра да нямаш. Така са го учили мен. Не. Не съм аз такъв човек. Ей, ако знаете как ми се ще да сложа една бяла риза, да тръгна подир хиляди брави добитъка, моля ти ми куча Балкан, ей тъй да ми се хлопкат хлопките, да ми вее вятъра, да ми вее Балкана! Аз това я викам на Цонка. Ти поне си млада, ти го направи. Аз сега зарязвам сватба и младоженик. Отивам на село, ще се оженя за Георги. Моя Георги, какъв е? Звеновод. Ще се оженя за него, деца ще му родя. Ние с него, гимназията, много се обичахме. Седим пригърнати, гледаме облаците. Я кажи ми, облаче ли бяло? Спри! Да, Ратанасов! Да! Какво правите, поудели ли сте? Да! Светлина? Там! Горе! Зеленото! Зеленото не е горе, Ратанасов! Зеленото ти е в главата! Къде е Сатаната? Ватунчо! Как се бяха унесли целите в зелено? Усеги е, Сватанак. Усеги е, тези млади са още зелени са. Като станат на нашите години, като ги завърти, шайбата ще видат те. Да, бе, млади зелени. Ботев на техните години чета води в Балкана, те се казват. А те все млади зелени ще ми стоят. Ей, вона, сега пак се оплескали. Каратанасов,
що щете в театъра! Аз го казах, ама... Тия хора са в състояние да превърнат в цирк и най-гениалните ми идеи. Нали се бяхме разбрали? Какво говорихме, вие какво направите? А, това е, ти им кажеш, хванете вълхата, те изгорете органа. И винаги е било така. И моите са така. Ти им кажеш... Ох... Развиваме стратегия. За проникване на пазара в Югозападна Африка. Те 3 години пробиват в Югоизточна. Където отдавна сме пробили и държим пазара. И с природните бедствия е така. Ти им кажеш, не създавайте паника. Те пишат, наводнение няма, а водата им стигнала до гушата. То така и гений да си пак няма да прокосваш. Наполеон за това губи при Ватерло. Знаеш ли защо? Защото 2 часа обяснява бавно на груши. 20 пъти му казва, че ако до 2 часа кавалерията не пробие десния фланг на англичаните, той трябва да атакува в гръб. Груши само глад и казва, да, сир, да, сир. Само чрез да. Само с да. И ти не се печелят. Трябва да се мисли. И то да се мисли по-ново. Само че сватанак. Аз като ги гледам и се чудя, че те не могат и по-старо да мислят. И на теб ти се чудя на къла кара. Как може да 2 пари съобразително даряваш? Ама сватанак, човек от круша падне, па се облърка. Ама нямаш право да падаш от круша. Днес печели само оня, който прави по-малко вещи. Достатъчно сте падали от круши. Ние докато падаме от круши, епоците 21 век стигнаха. Никакви круши повече. Сега, да се извиним на хората тук за създаденото недоразумение, за безпокойството. Извинете, случва се. Виждате с какъв материал работи. Ама моля ви се, приемаме извинението. Но гледайте сега! Грамотни хора сте, можете да четете. Да. Нали виждате, че пише театър? А къде имате ли? Нали ви казах, че съм наел операта? Операта! Там е по-широко! Тук е театър, не можем да се съберем! Хайде! Хайде, че само вас чакаме! Спихме видото! Обърна съм Симон, 17. Наредете се! Поклонете се на уважаемата публика. Еродон,
мечти, ще носи рубашки, по някакъв странен, не писан закон. Един да си пие, рута му плаща, какво да се прави.